Танк, отиви камерата на народа. На първо място да ви представя Покана. Ударните инструменти. Момчето от град Самоко! Садко... Ние, Павел и Зинка, каним всички роднини и познати на сватбения ден на нашите прекрасни деца Кремена и Емо. Тържеството ни ще се състои на 8 август 2023 година от 16 часа в централен ресторант град Любимец. Кана на 4 август пред домът ни. И за ваше добро настроение ще се погрижи оркестър Тик-так. Заповядайте, очакваме ви. Синтезатори Баязит Мустафа. И майстото на оркестър Тик-так Борико.